Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Понеделник. Овен. Всички, които точат зъби за ново професионално поле на изява, да не бързат, защото изборът им може да се окаже погрешен. Днес сте амбицирани да заемете нова професионална позиция. Телец. Подгответе се за рутинни и досадни служебни задължения и липса на емоции в свободното време. Ще се изнервите заради усещането, че сте лишени от личната си свобода. Близнаци. Вашата емоция надхвърля позволените граници и може да се наложи да изяснявате причината за съществуващите от месеци професионални проблеми. Не мислете, че ще се случи чудо. Рак. Мечтаете да се захванете с нова дейност в следващите дни, а днес ще обмислите до най-малките подробности. Направете крачка към ново начало, но като разчитате на своите знания и на интуицията си. Лъв. Във ваши ръце е възможността да направите крачка към осъществяване на вашите идеи и да поставите началото на нови задачи. Късметът е с вас. Дева. В деловата сфера разчитайте на рутината. Успехът е с вас. Бъдете внимателни при създаването на нови делови партньорства, за да избегнете бъдещи проблеми. Везни. Опитват се да ви подчинят на волята на вашите началници, но те няма как да властват над вас. Искате да постигнете важна цел и ще успеете. Скорпион. Чувствате се уморени, но е добре да се трудите активно поне до обяд. Заемете се с текущите си служебни задачи, но само ако сте отхвърлили спешните. Стрелец. Овладейте вашето нетърпение и се задълбочете в служебните си задължения. Денят ви носи успех, приходи и интересни срещи, а за мнозина и романтична вечеря. Козирог. Странна отпадналост е причината да изостанете с задачите си днес, но сте в състояние да я надмогнете. Не се депресирайте, а осъзнайте, че ще се справите заради добрите условия на работа. Водолей. Не проигравайте успешното стабилизиране на постигнатото от вас до момента. Трудностите са породени от новите ви делови партньори, които не искат да работят в този ден, както очаквате. Риби. Тези от вас, които са натрапчиво активни на работното си място, ще си спечелят неприятели. Обмисляйте внимателно действията си, за да не обидите някой от вашите колеги. Не обиждайте никого на работното място. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.